Аз съм Васил Дечков и днес ще бъда вашият учител. Искам да започна с този паметник, тази сграда. Ако можете да разпознаете коя е тя. Но преди да започнем с това, да попитам дали има отсъстващи. Радвам се, че няма. Така виждам, че вече някои имат желание да кажат. Точно така, това е църквата Света София в град София, на която всъщност тя е кръстена, на която всъщност тя е кръстена. И това е раннохристиянска църква. Вие си спомняте, днес ще говорим за християнската църква в периода от 4 до 11 век. Може да си запишете заглавието. Спомняте си, че миналия път говорихме за делото на светите братя Кирил и Методий и златния век на българската култура. Можем ли да си припомним какво превеждат тези проповедници? Точно така, богослужебните книги и не само. Всъщност светите братя, техните ученици и последователи превеждат цялата Библия и цялата християнска философия, богослужебните книги, както казахме, и светоотеческите книги. С една дума може да се каже, че те превеждат цялото православие от гръцки на български език. И както виждате, аз съм ви дал отляво на старогръцки Евангелието от Йоан и Ен архи ин о логос и отдясно на старобългарски Скони без слово. По този начин християнството става достъпно за голяма част от източна Европа, за целия славянски свят. И днес ще се запознаем именно с историята на християнската църква, всъщност, чието проповедници са били светите братя. И тук съм дал един кратък цитат от съборника на цар Борил от 1211 година, в който се казва: на Кирил Философ, който преведе Божественото писание от гръцки език на български и просвети българския род, новия втори апостол, вече на памет. Преди да стигнем до 4 век, от който всъщност започва темата на нашия урок, няма как да не кажем няколко думи за началото на християнската църква. Затова си запишете първа точка начало на християнската църква. И някой замисляли се какво означава човек да е християнин. Всъщност това означава той да е последовател на Исус Христос, на неговото учение и да е член на неговата общност, която всъщност е църквата. Според християнското учение, човекът е сътворен от Бога, но грехът го откъсва от него. Очакваният Месия, Божият избраник, който е въплатилият се Бог и Исус Христос, чрез своята кръстна жертва и възкресение възстановява връзката на човека с Бога, т.е. това, което е било изначалното състояние на човека. И замислили ли сте всъщност какво означава името Исус Христос? Преведено от древните библейски езици, грубо то може да се преведе като избраният спасител, защото Исус е спасител, Христос е помазаник, а помазаниците са били в Стария Завет, така са разглеждали Божите избраници. Това вдясно е икона на Възкресението, тъй като говорихме за богословския му смисъл. Исус Христос основава християнската църква през първи век и всъщност дори нашето летоброене води началото си от него. Сега са 2025 години от рождението му. След основаването на църквата, неговите ученици, това са апостолите, които съм показал от дясно, стават негови проповедници и той им казва следните думи, които съм също извадил. И тъй, идете научете всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Светия Дух, и като ги учите да пазят всичко, що съм ви заповядал. И наистина те изпълняват тази повеля, както сега ще видите на картата. Тук съм ви дал една карта за проповедта на апостолите. И ако можете в рамките на 3-4 минути да я разгледате и да посочите някои от тях, къде са проповядвали, и най-вече, ако може да ми кажете в земите на днешна България, кой е проповядвал.
Да, виждам, че някои от вас казват, че Петър и Павел са проповядвали в Рим, в Италия. Така е. И да, точно така, свети Андрей е проповядвал апостол Андрей е проповядвал в земите на днешна България и не само. А, и да, кой стига най-далеч според вас? Точно така, апостол Тома стига чак в Южна Индия. Запишете си втора точка, победа на християнската вяра. И подточка, християнството в Древната Римска империя. Почти всички апостоли, които споменахме, загинали мъченически за вярата си. В първите 3 века след Христос, християните били преследвани и жестоко избивани заради вярата си от езическата тогава Римска империя. Били прилагани всевъзможни мъчения. Християнството обаче е имало такава притегателна сила, че въпреки всяческите опити за унищожаването му, в края на IV век то станало държавно изповедание на Римската империя. И така в християнството се разглеждат тези думи от Стария Завет, ще си спомнят и ще се обърнат към Господа всички земни краища и ще се поклонят пред Тебе всички езически племена. Тези думи се разглеждат като тези събития исторически, за които разглеждаме, се разглеждат като изпълнение на тези думи. Трябва да кажем, че християните са се събирали обикновено най-вече в неделя, но и на празници други, в църквата на служби. Техните събрания се наричат църкви. И да, можем да отидем към картата, която показва вече постепенното разпространение на християнството в Римската империя, като най-тъмно лилавото е първи век, розовото е втори век, по-светло розовото е трети век и оранжевото вече е когато християнството става официално в цялата империя. Да кажем няколко думи за управлението на църквата. Запишете си Б подточка управление на църквата. Тук съм ви дал тази пирамида от учебника, в която виждаме, че имаме обикновения народ, вярващите, най-отдолу. Самата църква се управлява най-вече от епископите, които могат да бъдат различни видове архиепископи и патриарси. Всъщност патриарха е вид епископ, но той е с повече чести и правомощия от останалите епископи. А презвитерите това са свещениците, които всеки от тях управлява по местна църква, енория. Много такива енори образуват една епархия, която е голяма вече църковна област и всъщност епископите управляват тези големите църковни области, а пък дяконите, те са помощници на свещениците. Искам и да обърна внимание на тези думи патриарх, папа и поп, сигурно сте ги чували. Всъщност всички те произлизат от думата отец, което значи баща. Патриарх идва от гръцки патир, което значи отец, т.е. баща. Арх е началник, т.е. отец началник, а пък папа и поп идват от папа, с което е умилително татко. Тоест, във всички случаи, папа е римския патриарх, така се нарича, а пък поп се нарича всеки свещеник. И всъщност всички тези думи означават, показват някакво духовно бащинство, което имат духовниците към народа. Ако може да си запишете трета точка, християнството като светоглед. Християнството било основополагащо за цялата средновековна европейска общност. Самата дума култура идва от латинската дума култ, което значи поклонение. Тоест виждаме, че религията е много важна за формирането на културата. И в средновековието целият светоглед и начин на живот на човека се ръководи от християнската вяра. Дали ще са убежденията, храната, облеклото, празниците и обичаите, дори работата.
а също и в обществото, законодателството, образованието, изкуството, архитектурата и дори селско-стопанството. Всичко се е водило от християнската вяра. И добър пример за това са многото въпроси, които цар Борис I задал на папата след покръстването. Какво знаме да имат българите, тъй като вече са християни, с какво да се обличат, какво и кога могат да ядат и много други обичаи и закони. Вярата може да се каже, че е била като закон на живота и определяща за културата. И сега да ви питам, можете ли да дадете примери за български празници с християнски происход? Точно така, много добри примери давате. Великден е такъв, Цветница, Лазаров ден, Рождество Христово. Рождество Христово, да. И аз съм дал тук снимки от една страна на Цветница и на Лазарките също. То идеята ми е, че виждаме колко е важна вярата била за образуването на народните обичаи. И също така искам да ви споделя, че самата дума карнавал идва от латински carne levare, което означава месопуст. Нарича се така, защото тези празненства са се извършвали точно преди началото на въздържанието от месо, т.е. точно преди поста. Т.е. виждаме как целият живот наистина на средновековния човек се определя от християнския календар и неговите празници. И тук съм видял вече за културата. Великият дворец на Константинопол, реставрация. Това отдолу е Магнаурската школа, образованието, т.е. където са преподавали, разбира се, духовници. И отляво имаме един от най-старите ирландски ръкописи на Евангелието. Да кажем няколко думи за монашеството, ако може да си запишете четвърта точка, монашеството, пътят на чистото сърце. В самата дума монах, или което е българското съответствие инок, монах идва от гръцки монос, което значи един. В смисъл, че той не е женен, живее сам. А пък инокът е от старобългарски ин, което е свързано с думата инак. Т.е. по някакъв друг, различен начин живеят тези хора от обикновените хора. И съществували са два вида монашество. Общежитийно и отшелничество. Общежитийното монасите са живеели в манастири, а пък отшелничеството означава, че те са живеели сами, в пещери, например, в пустини и така нататък. Можете ли да се сетите кой е този монах, който съм сложил на презентацията? Точно така, това е българският светец Йоан Рилски. Защо живеят така? Те смятат, че по този начин по-сигурно, по-бързо ще достигнат до Бога. И като цяло за тях това е един начин на по-голямо посвещение на Бога и водене на по-духовен начин на живот. В Библията се говори за хора, които са живели по подобен начин, така че може да се каже, че монасите са подражатели, например, на пророк Илия, свети Йоан Кръстител, който съм дал икона тук, защото той също живя в пустиня и е ядял така много скромна храна и апостол Павел. Такова поприще и общности имало още от древните времена на християнството. То обаче процъфтява през 3-4 век и в Египет най-вече. И този египетски монашески дух се разпространява дори до Ирландия. Ако можете да ми кажете някои български монаси, за които се сещате, нали, освен свети Йоан Рилски, който вече споменахме. Точно така. Такъв е свети Паисий Хилендарски, Софроний Врачански, Неофит Рилски,
опит Бозвели. Самия княз Борис Михаил се замонашава след като слиза от престола. Да, точно така. Да. Добре, благодаря. В рамките на 5 минути прочетете следния текст, това от учебника, свидетелство от епохата, и после ми отговорете на въпросите. Как са се обличали монасите? Видяхме, че се обличат в зависимост от колко е топло мястото, където живеят, но обикновено имат само расо и качулка и в зависимост от мястото сандали или бутуши. Защо въздържанието им било възнаграждавано? Да, защото живейки такъв по-духовен начин на живота, те самите са се чувствали по-възвишени. И тук съм ви показал абатството Монте Касино в Средна Италия, което е основано от свети Бенедикт Нурсийски, чийто текст вие прочетохте. Той е западен светец от 6 век и това е бил неговия манастир. Тук съм ви дал един пример за източен манастир. Това е манастира Симон Петра в Света гора в днешна Гърция, който е основан от български учелник през 13 век. В следващата точка си запишете пета точка – ереси и събори. Пропуснал съм да добавя и събори на презентацията. През вековете са възниквали различни ереси. Какво означава ерес? Ерес не е обида, а означава отклонение от православната християнска вяра, т.е. тази вяра, която официалната църква учи. Понякога тези учения са били подкрепени дори от самия император, но в края на краищата побеждавало православието. Известни такива отклонения от учението на църквата са арианството, несторианството и иконоборството. Например, иконоборците считали почитането на иконите за идолопоклонство. И затова целяли да ги премахват, както виждате на този миниатюра, която съм показал. Виждаме един иконоборец, който се опитва да заличи лика на Христос. Но отците на църквата пишели изобличителни съчинения против еретиците и защитавали употребата на иконите, като ги разглеждали като свещени изображения. Църквата се борила и утвърждавала чистата вяра посредством вселенските събори, на които се събирали християнските висши духовници от цялата Вселена. Затова се наричат Вселенски събори. И всъщност днес точно са 1700 години от свикването на Първия Вселенски събор. И това е икона на този Първи Вселенски събор. Виждаме в средата е император Константин Велики и около него са различните епископи на църквата. Например, виждаме втория е свети Спиридон Тремитунски, първия свети Николай, отдясно имаме свети Василий. Както и да е, въпросът е, че те са се събирали, за да изясняват въпросите на вярата и да утвърждават кое е правилната вяра и кое е отклонение в църквата. Така. Шеста точка може да си запишете. Покръстване на народите. С времето все повече и повече народи се покръствали. Проповедници на християнството идвали от вече покръстените земи. Известни проповедници са, например, свети Патрик, който е просветител на Ирландия. Ето там отляво. Светите Кирил и Методий, които са просветители на славяните, както учихме миналия урок.
и света Нина, която е просветителка на Грузия. Самия Христос е казал и ще бъде проповядвано Евангелието по цяла Вселена за свидетелство на всички народи. И така християните виждали изпълнението на тези думи с тези проповедници. За Свети Патрик само една-две интересни думи, просто защото е любопитно. Той е използвал детелината, за да обясни на ирландците християнското учение за Светата Троица, като казал, че както детелината е едно растение, но има три листа, така и Бог е един, но има три лица, Отец, Син и Свети Дух. Затова всъщност детелината става християнски национален символ в Ирландия. Запишете си 7 точка. Първият и вторият Рим, Великата схизма. Вторият Рим, както знаете, е Константинопол. В разглежданата от нас епоха между 4 и 11 век постепенно в Западната църква настъпили различни промени, които довели до отчуждаването и от източната. Под влияние на Карл Велики и неговите наследници в символа на вярата била вкарана добавката филиокве, което на латински значи и от сина, и противоречало на дотогавашното християнско учение за Бога. Постепенно римският папа започна да придобива светска власт и да се разглежда като глава на църквата, което било в разрез с древната вяра в съборността на църквата. На Запад били въведени различни нови практики. Пример, свещениците вече не можели да бъдат женени. И също така на децата било забранено да се причестяват и други подобни. Всичко това доста изстудило отношенията на изтока и запада и дори довело накрая до пряк сблъсък, което се случва през 1054 година. Забележете си тази година. Това е Великата схизма, т.е. разкол, между източната и западната църква, т.е. отделянето на римския патриарх от останалите християнски патриарси. И тук съм видял карта, в която виждате западната църква и източната църква, разкола. Западната е в лилаво или розово, източната е в оранжево. То е малко условна тази карта, защото е до началото на кръстоносните походи, но идеята е да е ориентировачна. И тук може да направите справка с някои понятия. И за завършък да обобщим какво научихме с една-две думи. Ако може всеки от вас да се опита да каже с всяка точка по една-две думи, съвсем накратко. Начало на християнската църква. Точно така научихме, че християнската църква е основана през първи век от Исус Христос. За победата на християнската вяра научихме, че тя става победа става въпрос в Римската империя. Тя става края на 4 век официална религия. Християнството като светоглед научихме, че човекът и обществото в средновековието са били християнски. За моначеството научихме, че съществува такова поприще и съществуват такива духовни средища, които са манастирите. За ересите и съборите научихме, че има отклонения от учението на църквата и църквата е утвърждавала своето учение на Вселенските събори. За покръстването на народите научихме, че постепенно европейските народи са приемали християнството. И за Великата схизма научихме, че през 1054 година е станал разкол между изтока и запада. И така имаме католичеството и православието. Западната църква станала известна като римокатолическа. И благодаря ви за вниманието, беше много приятен час и благодаря за дейното участие
на всички, които го проявиха.